Айде ти си. Добре, Калина Методиева, Варна Трондаун, квалификация 26-1. Дивизия Скелтон. Забравих това. Я дигни само ръцете. Идеално. Мини една стъпка назад. Да не стартираш пред лоста, една стъпка назад. Там е контролно, аз ще ти отборявам. Това ли си? Добре. 10. Те съвпадат. Чакай моят сигнал. 5, 4, 3, 2, 1, айде. Давай, Калина! Айде, давай. Много добре се движиш, Кали. Айденов! Браво! Добре си, Кали, супер си. Супер си! Давай, давай, Айденов! Супер си! 3 минути! И вече от третия по единица, защото след това ще стана бърката след това и беше... Айде, давай, Калина, давай, супер си!
Точно така, браво! Супер си! 4 минути! Идеално! 2. Айде! Само не спирай! 4. Бавно и спокойно! Давай да върви! 5. 6. Връщаш. Давай, давай, давай! Връщания! 1. Точно така! По едно ги прави, давай! Супер си! Таман си, давай! 5. Давай, Калина, 1 минута ти остава! 6. Айде, Бъркота! Давай, Върпи. спокойно! 1 минута имаш. Спокойно! Но внимавай с поста. 3. Трябва да го отвориш. 4. Айде, Калина, 45 секунди. 6. Пуш прес. Давай! Давай, давай, айде. Давай, давай! Давай! Давай, 30 секунди имаш! Давай сега! давай. Точно така! Супер, екстра. 3. Айде не остана, давай! 30 секунди. 5. Последно. 6. Айде спри. Давай, давай, давай! Давай, бързо първата, давай! Спринт на 20 първата, секунди 20 имаш! Давай бързо! 1. 2. Давай, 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 давай. давай. 3. Давай, бързо, давай. 4. 10 секунди. 5. Давай, веднага пред! Давай, веднага хващай штангата! Давай! 6. Хващай, хващай, хващай. Давай! 1. Давай. Още 1. Давай, още една. Браво! Браво! Петя, какво направи? Браво, Лов! Браво, Калина! Кали супер си. Полежи си малко. Диши, разтръскай ръце, мръце, крака. Супер си, Лов! Не се чувствам така. Висок прак и после се оправя. Как ме гледаш? Окей са. Иди сега да бъде да бъде ваша мара и да бъде да ти глата стената. Няма. 8:40, имаш 4 минути. 2 минути и половина.
Е, там горе гледай. Като остана 2 минути и половина, направи един опит. Падна ли пулса? Е, нормално, движи се. 30 секунди, може да направиш един опит. Айде, горе си. Остана? Браво! Браво! Айде пак. Изпъчи се хубаво. Мощно с краката. Дай! Боте. Браво! Лесно е! Повече можеш. 46. 45, 6. 46 кали. Имаш ги. Я така. Последен ли ще е то? Ти ли още това ще направиш? Еми, последните 20 секунди, 10. Почини една минута още. Дишай дълбоко, шумно. Айде, Лов. Надъхай се. Ще ги направиш, Кали, аз знам. От тук го виждам. Беше много леко да е. Да. Те ви залепнаха. И сега ще залепнат. Кали здраво с краката. Аз знам. И изкарвай главата. Ако без главата ще застане горе където трябва. Помагай се. Спокой се, концентрирай се. Тя директно тук и вътре. В лечебницата ли отиде? Айде, Кали. 30 секунди имаш. Айде, давай. Ай, криче. Айде, Лов. Мяттай ги. Правиш го. Горе са. Браво. Айде. Дай! Дай! Панчев. Направи го всяко. Дай! Айде още едно. Айде още едно. Още един трябва. Имаш време. Тласкай с Дай! Браво, Кали. Тройка на 46. Няма нищо. Кажи.